Кажете ми, каква сума събрахте за Хитрино? Сумата точно е 6897 лева, 11 стотинки, 10 евро и 60 цента. Колко картини имаше и колко са продадени в момента всъщност? Сега, доколкото знам, имайте предвид, че Народният театър просто отдава помещенията си на Съюза на българските художници и ние не се месим в тяхната работа. Но доколкото знам, мисля, че е продадена една картина и има заявка за още 2-3. Точно така. Иначе картините са на около 54-5 български творци. Има и пластики, които все още могат да бъдат видени както днес, така и утре до края на деня. Така че очакваме още интерес към тях. А всъщност тези пари са само от дарения, не са от закупените картини? Тези пари са само това, което са събрали от представлението в Народния театър Хъшове. Ползвам възможността да благодаря на колегите, които бяха много емоционални и си отдайни. А другите пари, които са, те са си от Съюза на българските художници, което говорихте току-що. Искам да ви кажа, че тези пари ще бъдат изпратени директно на читалището в Хитрино. Ние сме се договорили с тях. Искаме да им помогнем да възстановят един дом, в който да можем да се виждаме. Според мен това, което ви казах преди малко за смисъла в живота, това хората да бъде заедно, изключва героизъм или особеност в тази постъпка. Това е нещо нормално, което трябва да съществува. Желанието и възможността да помогнеш на един човек, това е нормално деяние и то трябва така да се оценява. И затова ми е малко странно, че ние отдаваме изключително значение на това, което се прави.